Какво мога да нарисувам, използвайки само 3 случайно избрани цвята? Изразих всички маркери на бюрото и ги разбърках и ето ги цветовете: зелено, жълто-зелено и синьо, което със сигурност е интересна комбинация. И естествено ги обвързах с трева и вода, които реших да комбинирам в това геройче, което естествено си измислих. Единствено се снимах, за да намеря позицията на ръцете. Получи се много сладка скица, която после леко изтрих с хлебна гума и очертах с зелен молив. Не съм супер наясно как се рисува вода, но всеки път използвам такива органични елементи, които създават илюзията за вода, и по някаква причина много обичам да рисувам с евтини цветни моливи. Тук вече включвам и маркерите. Много ми хареса как се получи косата. Когато рисувам коса, се опитвам да нарисувам някои кичури отпред, други отзад, така че да изглежда по 3D и интересно. Нямам право да използвам бежево закоще, затова използвах зелено. Няма проблем, защото тя е горска феичка. Мога да правя такива фонове, преливки и детайлчета с цветни моливи буквално цял ден. Супер релаксиращо е. Обичам във водата да добавям или лаво, розовичко, да е по-магично, но естествено имах право само на 3 цвята и лимитацията създава креативност. Напишете ми колко дават 1 от 10 и какви други арт предизвикателства да правя.